Не съм те запушил. Не съм, айде пази са. Аз трябва той да съжалява, защото не е от нас. Той се кара с нас. Сигурно се. Ей, тука, еди страна трябва. Тука, сега ще гледам първия клип. Знам ме, Сашо. Сега ще гледам първия клип от телефона ми. Едва се чува. Помощ! Оголемявам го. Те е по-хубаво. Нищо не става. Отивам на PvP. Какво се правиш на PvP? Да се трепя. Нека те убият. Ти се плачкаш, че нямаш айтеми. Няма да плача, аз имам. Добре. Мръднах. Ai, olha. Ai, yo. Ya khen ngộ ha ha. Написах му. Прочети се го, БГ, Алекс БГ. Прочети какво ти написах. Къде? Отдолу в коментарите. Един му пише, защото си гей, той вика да. О, бате. Чакай. Да, как си? О, бате, да, как си? Пети. Аз умирам повече. Сега разбрах, че имаш 4 харесвания на клипа. Аз, Алекс и не знам кой друг. Да, аз я... Да,
Аз имам 22 диаманта. Събирам 25 да си направя цял екип. Може ли някой да ми даде 3 диаманта? Може ли? 3 дъма. Дъма 3. Диаманта. Трябват ми. Аз сега се влизам при друг профил. Защо? Дете много малко странни име, ама сега ще май съм се разсърди. Кое? Екс-рофле. Не. Алекс, моля ми да дадеш профила Екс-рофле. Що? Щот ма кефи името. Плиз, брат. Ти ма скаже БГ Алекс БГ с твоето име. Какво ще искаш? Тут съм пълнати в други сървъри. А на мен ми трябва само за толеджит ми кажи паролата. И аз я забравих. Да, бе. Не, бе! Забравих я! Не вярвам. Тя са и също така твоята на БГ Алекс БГ. Тук няма как да е. И Марио Алекс вече си даде нещата от... Ама аз не искам да те просто ма кефи името. Не ме зачитай. Не искам. Брат, плиз. Искам да съм с Екс-рофле. Името е просто невероятно яко. Захар мога ли да ям? Ам какво са прави с това за захар? Не може ли? Алекс! Да. Къде си? Как се казваш? Видя ли? После то няма манга. Манга няма. Що пък? После е едно. Да. Бай, ама се тръгвам чак на друго. Алекс! Да? Може ли? Какво? Знаеш какво? Ама аз казах, че забравих паролата. Да, бе. Каквато и на БГ Алекс БГ. Няма как да е такава, аз никога не пиша едни и същи. Плиз, няма да ти открадна БГ Алекс БГ. Би стои с твоето име. За какво ми? Аз искам някакво яко. Пък БГ Алекс БГ е точно като твоето име. Да имаш и БГ Марио БГ. Има, Марио. А? Има. Ма не с скин. Скине.